Здравейте, приятели! Днес сме 12 април. Виждате байка зад мен. Готови сме. Утре трени на състезанието. Сега ще подготвя GoPro-то. Ще си подготвя и дрехи за утре. Моя клас 33 км НТВ са над 300 души. Има много подготвени състезатели. Не знам какво място ще взема. Няма да е нещо повече от 50-то. Ще се постарая, но все пак главно ще се пусна за Киев, първото състезание, така че ще се видим направо утре. Исках само да ви покажа, тук имам чисто нови гуми, купих си ги преди около седмица, но тези все още има грайфер, искам да ги изтрия максимално, с бежов кант отстрани, много хубави. Тези, с които карам в момента, са 2.25, онези пък са 2.60. Ето да ви покажа какво има в стартовия пакет. Промокодове, ръкавици, стикер за намаление, свински опашки, с които да си хвана, разбира се, номера и най-важното, въглехидрати ще трябва доста за състезанието. Още един стикер за намаление, който се беше залепил отзад на номера. Мисля да хапна повече, но не съм толкова гладен. Подкрепя малко за състезанието и отиваме да се редим на опашката. И така, готови сме за състезанието. Отивам към място, където трябва да се редим за старта и ще се включвам с кадри от самото състезание. Ще имаш? Да, аз съм за кеф тук. Да. Удобни са. Ще ги видим. Айде, ще видим после. Добре, айде, успех. В 11.15 ще затворим зоната на улица Христо Ботев, която зона ще се стартира от колетажите днес. Днес ще имаме около 650 участника. Това са участниците в 33 км колоездене, 60 км маунтинбайк колоездене и двата дуатлона, късия дуатлон, които днес са на 33 км и дългия дуатлон, които са на 60. Трасето на 60 км е доста тежко.
Това състезание беше лично за мен много интересно. Батерията на GoPro умря в още началните километри на състезанието. Не го очаквах. Страдата ми също беше спряла още в началото. Също колелото се щупи на финалната права обаче. Последния около километър се наложи да се бутам с крака. Добре, че имаше един добър колега колелоедач, който ме дърпа едни 100-200 метра. Взех стравата от един мой колега, който също участва в състезанието. Затова малко не съответстват данните, които са в нея. Както виждате, времето, което е на уебсайта на Third World Ultra, се различава от времето в стравата. Но това е защото моята страва беше спряла. Но като цяло беше доста добро преживяване. За съжаление сега ще трябва да купувам нов DRLR, но цялото състезание беше много добре, изпълнено с емоции. Една част от трасето от толкова, че давах от себе си, изразходих цялата си енергия, започва дори да ми превишава. Добре, че наблизо имаше подкрепителен пункт, спрях на него, починах 1-2 минути, глътнах 2 горки кола и изядох едно парче банан и продължих. Успях да завърша състезанието, много съм доволен и ще се готвя за до година. Съжалявам, че не успях да споделя повече кадри с вас от това мое преживяване. Надявам се до година да имам по-добра подготовка, както и физическа, така и от към техника. Може би ще си търся нова батерия. Не знам, ако успеете да ми кажете какъв е проблема. GoPro е Hero 5. Имам две батерии и двете издържат обикновено около час и малко непрекъснато снимане. Сега не знам какво стана. Може би от постоянно спиране и пускане, което правех, за да снимам отделни клипове, но батерията му свърши за няма и половин час снимане. Все пак съм доволен от цялото преживяване. Надявам се и вас да ви хареса в този клип и ще се видим следващия път.